Здравейте на всички, аз съм Сейбъл и днес ще играем Happy Wheels. 3, 2, 1, ха! Ето и Happy Wheels, дами и господа, както виждате Happy Wheels back. Така, Happy Wheels не съм играл не знам колко време, дами и господа. Така. Вау. Мисля, че е доста силен звукът, така че трябва да намалим. Ето така. Play! Добре. Нека Browse Levels да видим. Loading е така. Impossible. Вижте колко Impossible, леле. Play now. Да видим колко Impossible ще е това. Хо! Как се скача? Ха, разбрах. Окей. Днескаме. Как се... What the fuck, bitch? Как се ресваше, бе? Рестарт лево. Не отивай там. Дайте пак. Значи, дайте сега даваме напред. След което е така. Не. Доста шибанярско направено. Мисля, че ще е наистина impossible. Добре, последен опит. Така, буп. Вау! Добре. Това ниво не може да се мине. Hook Life 1. Дайте нашия хичага тука. Газ. И... Вау! Това не го знаех. Не, това наистина не го знаех. Дайте наново. Опс, как ще се мина това? Ето как. Добре, нека наново опитаме. Така. Минава. Yes. Минава отново. И... Вау. Това не трябва да става така, дами и господа. Yes! Защо? Как? Stop. Restart level. Сега го минаваме, вижте какво става. Хоп. Това е просто impossible. Нека видим. 3 левела в едно. 3 в едно. Между днеска не съм пил 3 в едно. Вау! Тя с 6-та много ги обичавам. Аре бе, човек, и тъпли се сега тук им заседнеш, бе. Браво. Ес, направо се облиза газа. Дай се. Не. Опс, баси кабелите така. Така, не, добре. Нека пробвам отново. Въпреки, че го минахме. Yes. Така. Само малки умре. Добре. Don't move, не се мърдай. Вау. Добре, не се мърдам. Казаха да не се мърдам. Мисля, ще оставим.
по ниво не съм играл това. Jumping, така. Турклер! Нека видим какво е турклер. О, yes! Yes! Направо се една. Това беше много мръсно, моето момче. Хоп! Така. Беге! Малеле! Това е Happy Wheels, дами и господа, Happy Wheels. Поредния опит. Мисля, че няма стане. Томи фейл. Аз то чичо дядко да ни кош. Вау. И мисля това да е от епизода и да, чао.